Кажете за своя опит в чужбина. Много въпроси имаше, когато се регистрираха хората за участие, за присъствие тук на форума. Много въпроси имаше. Ето сега ще цитирам. Какво е необходимо и какво се изиска, за да се специализира във Франция и Великобритания? Какъв е пътят да се доредиш до специализация в чужбина, например в държави като Франция? Много ми харесва тая дума да се доредиш. Тя важеше за това общество, с което започнах. И ще ви кажа защо. Защото аз започнах работа 79-та година, 80-та година края станах асистент. И след това към 85-та, 6-та, след като взех и специалност, кандидатствах за специализация точно във Франция, защото първият ми език беше френския. И уж печелих в курса, изведнъж друг се дореждаше. Втори път така, пак не отидах и трябваше да дойде демокрацията. При все, че не съм се считал за демократ или не съм бил противник на властта преди това, но така или иначе отидах буквално на частни начала. И буквално гладувах 3-4 месеца, защото имаше една идея да се даде стипендия във Франция. Французите между нас казваме, те са така доста бюрократични, мудни, така че аз тръгнах от Франция без да получа и 1 франк стипендия. И колегите ми така приотяваха на обяд, канеха ме на гости и поддържах някакво жизнено ниво, но нямах пари да се купувам вода, минерална вода. Там всички пиеха слабо минерална вода. Тя се поръчваше, аз тогава видях с касетки, с големи съдове, защото чешмяната, която се вади в Лил, град Лил с помпи, е изключително такава водеща до образуване, на камъка образуване и някои чревни разстройства и хората се къпеха и перяха с нея. А пиеха вода и готвеха с минерал. Аз обаче нямам средства да си вземам това. И други фактори, като сложихме прекалено употреба на кафе, течен шоколад, не бях виждал до тогава течен шоколад. И станах любимец там на икономката на стола, студентския стол, и тя ми даваше течен шоколад с франзелки, преснички, и аз хапвах така на корем. Всичко до това, без да пия минерална вода или просто използвах чешмяната, след като се прибрах, отидах пък на една обмяна на опит в Германия и там пък ни черпеха бира на корем. Това ви го казвам всичкото, аз го казвам и на студентите си пети курс, това е етиологията на образуване на камък. И в една хубава сутрин се събуждам към 5 часа с страшни болки, класическите симптоми на бъбречна колика, с повръщане, с търкаляне от болка. Казва, баща ми дига телефона, ще звъни в бърза помощ. Казвам, не, аз бях работил в бърза помощ, ще умра от срам пред колегите. Казвам, отиди и купи ми това. Кошко Джани, ти уролог с бъбречна криза. Не върви не. Така че взех лекарство, имаше едно много хубаво лекарство българско, алкозин. Съжаление, последствие го забранихме, така и не ми стана ясно, но това е вече политика фармацевтична. Овладя се кризата и след няколко часа изпишках камъчето. Тоест цялата патофизиология, клиника, диагнозата си поставих сам и лечението и накрая добрия резултат. Така в общи линии моята специализация, следващата беше по-човешка, вече са сериозни, така в Брюксел и в Лион. И в Лион се сетих и като идвахме само една история да ви разкажа, за да имате и самочувствие. Където и да ходите, имайте самочувствие, че можете. Бяхме няколко души български лекари по програмата за евротрансплант, бъдещата трансплантация и във трансплант в Лион, след това в Брюксел. В Лион давахме разположение, само че като втори асистент.
Първи асистент е колега, който работи в клиниката и шеф екип, който е опитен. Те бяха 4 души и се въртяха. И идват два бъбрека от Гренобъл, от донорски бъбреци, и трябва да се направят 2 трансплантации. Реципиенти подготвени, всичко, чака шеф екипа, че няма. Минават часове, не могат да го открият. Звънат му, тогава пейджери имаше, нямаше още мобифони, но пейджери, звънат на пейджери, звънат на вкъщи. Няма. Притеснява се колежка, асистентка Беатрис Козе, се казваше. И тя е доста опитна, повече така се занимаваше с експериментална работа. И аз казвам, Беатрис, трябва да се правят, тече времето на така наречената студена и хладка и с химия. Бъбрека не може да стои консервиран с часове. Най-доброто време е 24 часа да се присъди, а чака и втори. И казвам, почвам с теб, макар. Аз бях правил вече някакви трансплантации в България, казвам, аз ще правя трансплантацията, тебе ще пишем оператор и решаваме и юридически проблеми. Тръгнахме, направихме, тя щастлива, вече с самочувствие тръгваме на втората и чак тогава се появи доктор Марешал, който се оказа, че е забрал, че е на разположение и си пинал повече човек, така че и там го има това нещо и се заспал дълбоко. Прави си на втората, след което Беатрис Козе беше и до ден днешен остана моя добра приятелка, тя е професор в Лион, в техния факултет. И така, след това специализация в Германия има. Много ми беше интересна специализацията в Лондон при Антони Манди, която сам си организира. Значи не е въпрос да дореждаш. Въпросът е да си готов на саможертва в името на това, че ще научиш нещо. В името на това, че ще владееш някои новости в любимата професия. И там ял съм, примерно, копърка с корабийки. Някой ял ли от вас такова? Корабийки, нали знаете, те са сладки обикновено. Домашни корабийки, а копърката е риба. Най-така масовата консерва риба е, понеже пак не ми стигаха парите и за хляб, и за други неща. Да не говоря, че не ми стигаха за концерт на Мадона да отида, или да гледам някой мюзикъл. Има 46 музикални театъра в Лондон. Невероятен град, тя е друга тема. След това и в Ню Йорк бях в Мидълщейн Хоспитал, в Лапаросковска. Така че можах да видя всички възможности. Впрочем, това, което в Лондон изгладувах, аз и преди това ги бях въвел един вид операции, въвеждайки ги в България с използване на лигавица от устната кухина, се прави, изгражда нова уретра. При структури на уретрата и при вродени аномалии на уретрата, каквато е хипосподията, вие ще учите по-нататък, с което вкарах България в първата десетка на използването на този вид операция. Тогава, разбира се, колеги на по-висши позиции, той си прави експерименти с хората, това е отречено, сега е златният стандарт и всяко уважаващо университетска болница прави тези операции. Но прави се в специализирани центри. Не може всеки да хване като котката, аз както хване, и да извади бъбрек. Да, наистина много интересно. Всъщност тези специализации, които вие се различават малко от тези, за които ние всички си мислим, предполагам. Защото вие сте взели специалността урология и след това сте тръгнали на тези други специализации, които са за по-кратък срок. Така е, нали? Така е. И аз от това бих ви посъветвал. Поработете. Дори на село да се отиде да се поработи, поработете. Точнете си по наръчниците, кое за какво, къде пише за диабет, къде за гръдна жаба, къде за чернодробни заболявания. Обръгнете, да имате представа за какво. Аз, например, съм много доволен от това развитие. Аз много исках да отида веднага.
Но веднага отиването не означава, че ти ще се научиш. Разбира се, ако една дългосрочна специализация, както 5 години се изисква за урология и си я изкарате, да, няма лошо. Общото от А и Б и стигаш до висшите нива на тази специалност. Но ако са за по-кратки срокове, където са възможностите, за 6 месеца, една година, но всъщност при вас е лесно. Вие сега кандидатствате и можете да получавате и пари за тия специализации. И не се иска дореждане. Иска се перфектно владеене на език, иска се хъс, иска се като отидете там да покажете, че имате потенциал. Това е. От тук насетне те ще ви харесат и ще почнат. Ето аз си харесах доктор Явор, да не го представим, да го представим след малко, който е бъдещата звезда на нигерийската урология, а може и министър да стане.